Разбивачът Ралф. Да се играе на електронни игри е много забавно, но за някои хора това е работа. Например, разбивачът Ралф е професионалният разрушител на майстор Феликс Млачи. Стара електронна игра от 1980 година. Той е лошият. Аз тежа 290 кг и съм леко раздразнителен. Във всяко ниво той разрушава цяла сграда си умруците си, докато не пристигне Феликс да я поправи с магическия си чук. В края на мисията Феликс получава златен медал, а Ралф се озовава в Локвакал. Понякога си мисля, приятелю, да си добър трябва да е много хубаво, казва великанът с въздишка. Днес е още по-трудно от обикновено. Навършват се 30 години от майстор Феликс младши. Всички са там на партито, освен Ралф. Поканили ли са даже Пакман, този ловец на череши, който гълта чертички, та той дори не е от нашата игра. Това е, вече е решил. За да бъде прият, той ще спечели златен медал от Heroes Duty, в която има много стрелба. Ралф носи броня и се подчинява на заповедите на сержант Калхун, героинята от играта. Нашата мисия – да унищожим всички кибернасекоми, които са много опасни бъгове. О, майчице мила! Крещи Ралф от ужас, когато вижда бойното поле. Но в последствие се справя добре. Той успява, спечелва един медал. Но веднага след това от нищото го атакува кибернасекомо, той се спъва и случайно се озовава в спасителна капсула, която го отнася в друга игра. Ралф и кибернасекомото попадат в сладка треска електронна игра, в която картове, направени от сладкиши, участват в скоростни състезания. Медалът му виси от върха на едно захарно дърво и когато великанът се изкачва за да си го вземе, попада на ванелапи, приятелски настроено, но пъкостливо момиченце. Какво каза? Дъхът ти смърди толкова много, че ушите ми изтръпват. Дразни го тя и той казва да се разкара. Рав просто иска да си върне медала, но Ванела Пи го грабва първа. «Дай го тук!» – крещи великанът, докато пада в езеро с зелени бомбони. Но малкото момиченце няма намерение да го прави. За да се състезават в сладка треска, шофьорите трябва да имат златна монета. И сега Ванела Пи има една. Когато крал Сладкей, владетелят на сладка треска, вижда името и в списъка на състезателите, заповядва тя да бъде арестувана. Но точно тогава Ралф се появява покрит с бомбони и преследва Ванелапи, за да си върне медала. За негово нещастие той се проваля. Адски тромав е в тази игра. Има толкова много бомбони. В същото време Феликс се в с Дюти и търси Ралф. Какво ще се случи с него и останалите герои от майстор Феликс младши, ако великанът не се върне на работа? Изненадващо, Майсторът привлича сержант Калхун като свой съюзник, тъй като тя иска да неутрализира кибернасекомото, което е влязло в сладка треска с Ралф. Веднага, щом пристигат там, те намират капсулата, взета на заем от Ралф. Направ път са. Но Феликс е много притеснен. Ралф изглежда се държи като турбо. Скоростен шофьор, който се опитал да хакне игра, която не е негова, когато хората са загубили интерес да играят неговата турбо тайм. Не е в характера на разбивача да се държи така. Междувременно Ванелапи се помирява с Ралф и му предлага да сключат сделка. Ще ми помогнеш да намеря нов карт. Истински карт, а аз ще спечеля състезанието и ще ти върна медала. Ралф неохотно приема. Мисли му, ако не спечелиш. и се той, сочайки я с гигантския си пръст. Картът, който успяват да направят, изглежда малко смешно, но Ванелапи си го харесва. Тя е на седмото небе и не може да се сдържа да не се носи като огнено кълбо с новия си карт. Благодари на приятеля си и излита като куршум. Когато Ралф остава сам, крал Сладкей се приближава до него, връщайки му медала и го моли да не позволява на Ванелапи да се състезава. Тя има дефект да примигва от време на време и това би накарало играчите да мислят, че цялата игра е дефектна. А ако сладка треска бъде изключена от контакта, малкото момиченце ще умре, защото един дефект не може да се спаси и да излезе от нея. За доброто на малката си приятелка, великанът унищожава новия икарци умруците си, а ванела пи смята, че той я е предал. Ралф е тъжен и се връща в майстор Феликс младши, но открива, че всички са изчезнали. Ядосан на себе си, той хвърля най-ценното, което притежава – този медал, който му е донесъл само проблеми. Но за щастие, медалът удря крана на конзолата и кара залепената бележка «Не работи, да падне». О, а от другата страна на улицата, Рал вижда конзолата на сладка треска и на нея има изображение на ванелапи. Това означава, че тя е главният герой на играта. Така той се връща направо в света на картовете и открива истината. Ще накара кисел бил Помощника на краля да признае всичко. Сладкей го е излъгал. Той е бил този, който е променил Кода. Той е направил ванелапи дефектна, за да се отърве от нея, а сега я е взел и в плен. Защото всъщност това е турбо. Безмилостният състезател, който нахлува в чуждите игри. Ралф освобождава ванелапи, но те трябва да побързат. Сладкей е на пистата и не трябва да му позволят да спечели състезанието, което е готово да започне. Хайде, Ванелапи! Момичето се справя чудесно, но точно когато се готви да пресече финалната линия, армия от кибер секоми които междувременно са се размножили, нахлува в играта и едно от тях поглъща крал сладкей. Всички се опитват да избягат, но понеже Ванелапи е дефектна, не може да излезе от играта. За щастие. Сержант Калхун все още е там, но тя не намира начин да спре кибернасекомите. Всички трябва да напуснат сладка треска. Всички навън. Сега! Но ако Ванелапи не може да излезе от играта, Ралф няма да я остави в мръсните крака на тези зли кибернасекоми. Заедно те достигат до планината Диетична кола и великанът има идея той ще хвърли ледени купчета ментови бомбони в безалкохолната напитка, за да предизвика експлозия и да елиминира кибернасекомите. Това е страхотна идея! Бум! Планината експлодира и всички насекоми летят към силната светлина, която ги унищожава, включително крал Сладкей, превърнал се в кибернасекомо. Сладка треска е спасена. Ванелапи може да завърши състезанието си и точно когато пресича финалната линия, вълшебни светлини обхващат нейния карт и тя се превръща в красива принцеса, защото това е истинският владетел на Сладка Треска. Еха! Сега Ралф може да се върне към майстор Феликс младши. И това е супер, защото през екрана на конзолата той може да вижда какво се случва в отсрещната игра Сладка Треска. Винаги ще може да проверява дали най-добрата му приятелка Ванелапи е добре. И вече няма нищо против да е лош. Защото, ако това момиченце ме харесва, колко лош може да съм. Отешава се великанът с въздишка и той се връща в играта, за да унищожава всичко отново и отново. Просто за забавление.